Здрасти, хора. Аз съм това Георги. Ти ме гледате на Триъмли как играя и съм на второ място. И да знаете, че съм доста добър. От 11 тръгнах на второ място. И сега ще играем в онлайн. В онлайн с Денката, моя брат, който е много як. И ми дава от парите му. Колкото искам, да. Почти всичко. И тя аз го предлагам. Защото той иска само аз да предлагам. И аз искам. Той вече предлага, той ще предложи. И ще го победя. И аз ще го победя. Аз съм червени. Да. Аз съм белите хора, да знаете. И ще направим 5-6 такива мача. И ще видим кой ще пие. Отбора на Вера или отбора на Родригес. Много сте паскащи. Ай, как ме пусти цигански? Какво е това? Хора, сега имам yellow картон. Да знаете, че имам дуспа. И дано да вкарам. Yes! Как ще пиеш там да си гледа? От Барселона ти го вкара? Хора, вкарахме. Сега, ако знаете, за първи път снимам клип. Къвчето! И той ми вкара гол. Иначе, ако не беше вкарал Читал, нямаше как да ми вкара, ако не ми беше вкарал Читал. Не се бей. Да не писка. Да. Какво е да спро? Давай, заблагя се. Здрасти, хора. Сега пак си бия нещо. О, голки. Стига, бе. Сега си пиша. И сега си пишем такива, защото от време на време се караме и сме такива. Сега Има засада от него. Сега и сега се опитвам да му вкарам. И аз се опитвам. Но... Ей, че ти. Тя паскам. Паскам пак. Какво бе, баси? И той извикам тъча. Давай. Дайте. Айде. Не. Бай, хора, бях много близко и не можах да вкарам. Иска да ми мина, Тамаран. Хора, не знам как стана това, ама и аз се чудя. Сега ще се опитам да ми се ремонтирам. Който не знае за Shadow Kings да влиза в Twitch и да гледа Shadow Kings. А който не знае стрима 8 часа на Shadow Kings да влиза и да го гледа. Почва. Да, след 4 минути. А който го гледа сега да го види. А това е във вторник. Във вторник на 27 декември. Вторник е, ама той Денис не знае, че вторник е за това. И сега той ме води и аз не знам как, защото е най-главният нуб. Къде е? Ти си не познаваш.
И го вкарах и аз! Това просто... Първото по време, което се и сега ще свърши. И аз му вкарах точно сега. Бах, яре! Добре. Това се свърши. Да, half time. Аз пускам. Аз съм пускал. Как ти е? Half time and we're underway again. Who's going to take the initiative? It's level. Looks like this team going for the win today. Should have been too much to the Е, бати! Кой не са коментарията да е читал? Вай! Как го контузих? Имам усещане, че и аз ще се контузя някой ден. Тя той си подобря играчите, които са беда и слабите. Чакай да видя моите. Тихо е! Моля, много време. Много яко е. Аре. Чакам те. Извинявайте хора, ама Денис малко се позабави. Ето. Сега пак се върнахме в матча. Бати банда. Що си бати телевизора? След 2 минути почва стрима и затова ще бъде забавен епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете. Не е свършил. Не е свършил хора. Да бе, циган! Хайде. Последен гол. Последен гол за клипа. Последен. Да има хет-трик. Абе как? Корнер кик. Обещавам, ще има гол. Последния в този матч. Не. Спри се, отиди. Окей. Хора, сега тя ще го сваля в YouTube. Вие ми знаете канала. Ако искате да гледате ми клиповете. Тя ни свърши мача, хора. Сори, ама той ме би. Аз ви обещах. Ще вкарам хет-трик. Стори го. Сега ще направя друг матч, ама не с Денката, с друг. И сега се махаме. Ден Саре. И сега се махнахме. Аз се махнах. Ай, почва стрима. Чаute хора, дано да ви е било приятно. Дей, помогни ми да спра клипа, бе.